Сънят. Лично аз мятам, че това е най-големия проблем на критическата. Преди спях толкова дълбоко, че само ядрен взрив със средна мощност можеше да ме събуди. Сега с 300 зора заспивам и някъде в 3-4 часа през нощта. Тадам! Будна. И не съм само аз. Много приятелки ми казват, че се събуждат през нощта. Говоря с други приятелки в Щатите или в Канада, защото там по-рано. Почват да четат книги и глобално се чудят какво да правят. Така, сега, аз какво съм измислила? Не казвам, че съм се справила в никакъв случай. Значи, сложила съм едни завеси. То даже не са пердета, ами са дебели, плътни, тъмносини завеси. Прозорецът непрекъснато е отворен. В дифузера слагам лавандула. Да мирише на лавандула, нали? Тя е приспивала. Сега и отделно слагам маска на очите. Пак, нали, да всичко да е тъмно. Сега за възглавниците. Знам, че всеки има колекция от възглавници и никоя не му е удобна. Аз имам 4. Това накрая правя някакво съоръжение от тези възглавници и белки им да заспят най-после, нали, благополучно. И сега, пробвах с мелатонин. От мелатонин сънувам кошмари и затова винаги 1 час преди сън магнезия. Така поне едно хубаво 400 грама. И с магнезия до сутринта си спинкам. Коментирай сън и ще ти пратя моя наръчник как най-добре да спите и да се наспивате.